Здравейте хора, аз съм Тъж Клетви и това е дългоочакваният епизод на Extreme Survival. Така, сигурно се питате, че защо много време не съм качвал на тази поредица. Не мога да ви отговоря, всъщност. Понеже мислех малко да снимам на други игри или да направя, мислех giveaway, тук у нас правят и без това ремонт. И като сега вече съм свършил с giveaway-а, направих и Extreme Survival епизод 11. Той беше много дълго очакван, понеже не излезе доста време. Трябваше да излезе доста по-скоро, но да, извинявам се. Така, извинете. И тук имаме ли за обиране пшеницата? Само една, мисля, че... О, още една. Че трябва да трупаме храна за животните. Да, както знаете, вече сме... Вижте на коя версия. На 0.17.01. Оцеляването мисля, че ще бъде по-добро на нея. Но не знам. Така, тук той е източник на вода. Не знам защо го оставих. Но пък... Да, спомням си, че ми трябваше за нещо. Може да върнете в миналият епизод да видите. Така, къщата е доста грозна. Така, че мисля да се местя. Но не знам къде ще отида. Нали, вече тук имам животни и такива работи. Но нямам коне. Трябва ми някаква поляна. Тук седяхме, мисля, че достатъчно време. Само, че за да замина, трябва да убия животните ми, което ще бъде доста гадно. Но трябва да търсиме нови земи. Няма как да седиме тук. Така, и няма да обирам и самата къща, смисъл няма да я труша. Само ще вземем седлото, най-важната част. Ще вземем и това легло, за да не го чупим това горното. Ще вземем най-важните неща от тук, за да се преместиме. И както знаете, ни трябва дърво, за да се местим. Така, диамантите, които ги намерихме в пещерата, ги взимаме. Абе, просто да се махаме, може по-късно да намериме тази къща или да. Но сега трябва да тръгваме на поход, защото ни очакват много, много, много нови приключения в Майнкрафт. Тук сме на само едно къще от целия безкрайен свят, така че ще отидем да го потърсиме. Но първо ще вземем храна за изпът. Така, иди, ти ще си беконът. Взимаме го. Ще оставим тези две, ако намериме по-късно. Да може да си има още едно малко и така нататък. Да тръгваме, но първо ще изчакаме да стане ден. И няма да изчакаме, ще си спиме. Тая вечер в нашата къщурка. Айде, лягай бе. Така лягахме, легнахме. Извинете, не са правилните глаголи. Така, не ми се напомня за училището, което да е утре. Затваряме вратата и тръгваме и казваме чао на целия дом. Само си взема и днешно порасналата и малко семена. Така. Както казах, като слагате точове около градината, дори като вие спите през нощта на Майнкрафт, нещата растат, понеже има светлина от тях. Така че слагайте си до градината точове, за да може и през нощта да се ускори техният растеж. Така да търсиме полета и коне, защото трябва да яздиме нещо. След като имаме седло. Така, извинете, че нещо лагва. Не знам и аз защо лагва. Но мисля да скоро да сложа текстур пак. Вече ми почна да ми поотъпява малко. Е така оригиналното. Като вече съм го виждал 100 пъти. Тая пещера я пропускаме. Няма да влизаме в нея. Така, скоро не знам на какво да започна поредица. Може да кажете, както знаете. Вече благодарение на вас имам 1000 абоната. Това беше нещо, на което много се радвах. Благодаря ви, че се абонирахте за мен, за да станат абонатите 1000.
Така, ето мисля, че за този хълм ще намерим нещо, което търсим. Или така. Да преплуваме тази река и да видим какво има отвъд тази планина. Дай ще се римува малко. Така, имаме ли лопата обаче? Той е грейвъл ли е, какво е там? Чакъл. Имаме лопата каменна. Взел съм най-важните неща според мен. Защо така лагва? Защо така лагва, не знам. Може ли вие да ми кажете, сигурно. Сигурно знаете. Не знам дали ми е от телефона. Той вече е устарява, но все още според мен си става за снимане. Но да знаете, че... Да. Някой ден, ако не снимам... Да. Сигурно аз ще ви извести от друг телефон или от такова, че нещо се е случило. Но айде дано не се случва. Да не се случват такива лоши неща. Не го пожелавам на никой да се случват лоши неща. Така обаче тук няма никакви полета, има океан. Ние се едно сме на остров. Оп, ето тук има дървета, само че не и полета. Така обаче ще тръгнем натам през Черната гора. Но да не се изтесем долу и да умрем с хубавите ни айтеми. Така. Слизаме като алпинисти и после скачаме в водата. Така, мисля, че е намалено малко аудиото. Ето, така усили го малко. Така, там виждам високо дърво. И не знам, просто то си е на планина. Но ще тръгнем по този биом. Dark Oak, май беше това дърво. И трябва да потърсим някакво поле. Трябва ни просто едно поле. Там, където е само една зелена трева и много-много животни. Не, включително и коне. Те там се събират да пасат. А не в гористите местности. Така, изкачвам се с този пясък, защото не ми се търси дърт сега, пък и не ми трябва пясъка. Момента. Така, стъмва се обаче. Мисля, че се стъмва. Така, и тук имаме някакво само самотно островче. Но мисля, че трябва да плуваме, за да стигнем до по-хубаво място, както стана миналия път. Ето там виждам някакъв остров. Това не е остров, а направо си е полуостров. Но да, ще стигнем до там. Нещо ми изглежда много познат. Но да, може от някой път, който съм си оцелявал сам. Нека стигнем до там. Имаме ли дърво въобще? Ами, нямаме. Така ще трябва да сечем. Добре, че съм си изел айрон кирката. Аз пък кирката, айрон бравата. Ще сечем тъмно дърво. И какво виждам там? Какво виждам? Зайчета. Така, помислих си, че са кучета, което ще да ми помогне доста, но за зайчета, за голямо разочарование. Така, взимаме дървото, да си направим лодка. Взема и малко допълнително. Ето там. Че това ме дразни дърво, нещо много странно. Така. Листата ги оставяме, за да не ни пада саплинки, да ни пълни инвентара. И да тръгваме да си правим лодка. Така. Крафтваме от тук. И лопати ни трябват обаче. От този нов апдейт, както стана. Ни трябват лопати. Нямам просто място. Значи, аз съм гладен, аз си взям храната, тъмън ще ми се освободи място. Да направим лопата, но дървена. То дървена трябва. Още една. И готово, вече трябва да имаме място. Ох, стига де! Къде да фърля тези ненужни неща, като е това нещо? Така. Мисля, че вече може да си направим. Ето. Така направо да тръгваме. Качваме се и заминаваме към този остров. Или ще заобиколим, за да видим, защото не ми изглежда много като поле. Изглежда ми като високи каменни планини, защото са си такива.
Така, заобикаляме го. О, виждаме лава. С това трябва да внимаваме. Ние сме като на сафари сега. Само, че не гледаме животни, а гледаме скали и лава. Така. Та, продължаваме си натам да го заобикаляме този остров. И виждаме вече, се показва някакъв плаж. Но той да ни заведе там, където искаме, към полята. Така, тук спираме. Изглежда ми по-равно без толкова дървета, но това си само както ми изглежда, можем да видим. Ей, сега. И това са полета. Да, най-сетне намерихме полета. Само, че трябва сега да намерим конете. Те трябва да са някъде тук. Те ходят по полетата. Трябва да намерим коне, защото чак от втори епизод имаме това седло, ако не се лъжа и още нямаме коне. Тук някъде трябва да скитат. Защото ако не са тук, то не са никъде. Само да видят дификълта, защото ми изглежда, че нямаше да сноси много зомбита. Да, извинете ме, тук по-бавно на тази версия отваря settings. Не знам дали въобще ще отвори. Така че, да, извинете. Просто не знам, що да отваря. Ще спра клипа на база и ще го пусна, когато отвори. Оп, ето. Отвори баш преди да се спра клипа. Така, къде бяхме тръгнали? Не, няма си го правим като на компютър, защото аз не съм свикнал така. Щяхме да увеличаваме дификълта, така че да дойдеме някъде. О, на изи сме. Точно затова не се спълнват много чудовища. Оп, не сетингс бе. О, не, майко. Махайте се. Така. Сега да се надяваме, че някъде ще спълне някой кон. Ако не днеска, утре. О, не, полето свършва. А тук няма коне. Това е ужасно. Толкова го търсех и сега да няма коне тук. Просто ние сме си много големи кърдаци, нямаме никакъв късмет. Оп, село! Точно когато казах, че нямаме никакъв късмет, то се появи. Така да отидем там. Видим какво става. Видим да посетим нашите приятели селяните. И да питаме тези хора от Майнкрафт. О, не, коне! Боже, това... Точно когато казах, че нямаме никакъв късмет, точно тогава се появи село и коне. Така, и да питаме, исках да кажа създателите на Майнкрафт, защо не може да се трейдва на PokéStation. Трябва вече да го добавят. Така, ето този кон ми много харесва, където е родил три малки. Него ще го опитам. Така, стига. Не се бийте. Така, трябва да го опитам. О, не, защо лагва така? Мисля, че трябваше да се качваме върху него, докато не излязат едни сърца. Но без искам да не го ударя. Не е от този с многото животи, както виждате отстрани. Но все пак е кон, който дълго търсихме. Оп, готово. Опитомихме. Сега как да отвориме. Така, клипът спря за малко, но не знам защо. Извинете ме за това. Така, но вече опитомихме коня, преспахме. И сега можем да си тръгваме с него. Да. Опитомихме го, сложихме му седлото. Само да не умре, че ще стане много лошо. Селените, не видях дали имат пекарна. За да я оберем. Но аз мисля, че знам какво друго имат, освен пекарна. Сега, обаче коня ще избяга, затова ще прокопая един ров. Айде. О, аз съм спрял клипа, когато съм натиснал да сляза от коня, затова е се спрял. Нали, бутонът слизане е точно там, дето е бутонът за снимане. Не, той ще се глишне тук. Абе, по-добре си обикали селото. Аз ще се опитам да намеря тук едно нещо.
така на дъното сме. Така, защо с кирка толкова бавно копаем камъни? Въздухът ще ни свърши. О, не, трябва да излизаме. Ще успеем спокойно. Така. Само, че животът няма да се възвърне. Така, няма да рискувам отдолу. Отдолу може да има тъмница. Знам го от опит. Отдолу има тъмница, в която има портал към края. Само, че трябва да сложим очите. Просто без това не ни трябва да отиваме в края. Ние въобще не сме развити. Така, излязохме. Къде си? Конят не е избягал. Така не може да е далеч. Някъде тук е. Къде си, бе? Къде си, тъп кон? Толкова те търсих, не може да си изгуби. Ало е те. Ти си. Какво, брат, те селени чак там? Ще те сгазя. Така, продължаваме си по полята на там. Не знам къде ще отидем въобще. Но мисля, че трябва да живеем някъде на поле. В момента ние сме нещо като номади. Постоянно се местим от едно място на друго, за да намерим къде има повече животи и така нататък. Но тук мисля, че е идеално да построим къща. Както виждате, е по-изравнено. Спамват се повече животни, понеже поле. Близо сме до село. Не знам вие как мислите, само че аз ставам тук да живея. Така. Само коня трябва да си го вържем някъде. Няма как, обаче без въже. Защото въжето се взима като убиеш слайм. После от неговите лепкави топчета се прави. Така, това ли е същото село? Да, мисля, че това е. Да, защото ми малегло е това. Еми, там ще живееме, тук в тая околност, ще може да си правим клетки, ще може да обитомяваме още коне, защото тук има доста, не доста, но има. Ще може да имаме добра градинка или нива. И така всичко ще ни бъде по-най-отпреди. Така, можем да имаме различни къщи, тук да имаме ферма, там да имаме къща за, нали, там къде ще живееме. Такива работи, но това са просто планове. Оп, това сняг. Охо! Вижте това колко е красиво, тея, които се образуват в Майнкрафт, в ледените биоми. Снежните по-скоро. И тук има много прасета, можем да ги привлечем после, за да имаме храна, животновътство и такива. Да. Ще направим къщата и там, но това ще бъде в следващият епизод, както знаете. Съжалявам, че този ще бъде по-кратък, просто нямам време, точно и затова не снимам много на Extreme Survival, защото се очаква с епизодът да е дълъг. Така, но да. Ще играем и една друга игра скоро, в един друг клип. Така, само да търсим къде си оставим кончето. Ще изкопаем дупка, дано да не се гличне вътре после. Че много гадно се гличват конете, като в някое затворено пространство. Не, или просто да му направим ограда. Да, в нея няма да се гличне и да умре. Така, добре да му направим ограда тогава. Така, имаме ли място обаче в инвентара? Имаме някакво мизерно. Така, няма да ни стигне обаче мястото. Така. Не, мисля, че ще ни стигне, не знам.
така. Трябва ни ограда, ограда. Още едно. По-скоро още три, защото то дава по три. Още. Това е аврата. Да. Нищо ще направим и нея. И тя не трябва все пак. Само че защо няма ограда? Така. Не я виждам. А, ето я. Така, виме колко сме взели до сега. 9. Не знам как ще стигна. Така, 10. Доб, да, стой си така на едно място. О, не, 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 натам, не натам. Ела на тук. Така. О, не ти, не ти, не ти. Махай се, разкари се. Така, не, стой вътре, стой вътре. О, аз се сетих. Това за малка ще е оградата, но пък просто трябва за днеска да не ни умре, докато влезем следващия път в Майнкрафт. А, така. Другото сложим фенса, само че трябва да убиеме тази тъпа крава. Да не ни се привлече отново. Така, ела тук вътре. Не можеш ли? Ех, забравих, че конете им трябва царска порта, за да влязат. Не, трябва да сложа едно тук, купче тук. А, отгоре. Но не мисля, че може. Ето може. Сега да го привлека от тук. Ох, боже. Не знам какво ще правя. Така, можеш да си скачиш от тук. Така, можем. Или просто можехме да го яздим до тази клетка, но така, хайде се. Но той може да скача. О, не. Той може да скача. Стига, де. Стига, де. Стига. Спокойно, аз ще направя така, че да не избяга. Колкото и грозно да изглежда, това е временно, както знаете, само за следващия епизод, за да се запази конят да седи тук. Но така може да се глишне. Така рискуваме да се глишне, но... Пък, хайде, ако умреш, ще намериме друг. Тук все пак е поле. Хайде, скачай вътре. Скачай. Не. Не. Ох, сега се затвори вътре. Айде, ла. Вътре, вътре. Я. Изчакайте. Сега ще влезеш. Еми, добре. Не разбрах как ще влезем. Ей, сега ще влезеш, където ти кажа. Защото съм те опитал, мило, и ще правиш, което ти кажа. Тук ще седиш. Така, разбрали ме. Не. Тук ще седиш. Така, аз ще спя. Само, че си забравих леглото там. Нищо ще се направя. Но... Защото стана нощ и ще ме нападнат скоро. Така, мисля, че това ще бъде всичко за този епизод. Съжалявам, че той беше толкова кратък в сравнение с другите. В смисъл, не знам колко е, но усещам, че е кратък. Да, но все пак конят ни ще си остане тук до следващия епизод, сигурно. Тук ще се построи една огромна къща, нива и да знаете, към следващия епизод ще бъде по-интересно от всякога. Чао! Yeah. We'll be right back.